minuti per la scorsa dell'Inghilterra, i gol! Gol dei bulgari! Един минула за България, след това прекрасно изпълнение на Христо Стоичков. Един минула за България, първи гол на нашия отбор. А сега трябва да видим какво ще направи. И втора дъска за българския отбор. След като Янис Калиджакис на нашия централен нападател, втора дъска за българския отбор. 10 минути след подновяването на играта, отново отговорено за Стоичков и Аманатидис. Стоичков се закрива. Стоичков стана нула за България в 55-та минута. Втора дъска за българския отбор. Лешков. Лешков има възможност. Лешков изгледа на очи да се Христо. Аманатидис и 3-0 за българския отбор. За тази чудесна комбинация между Янков и Лешков. Стоичков и 4-0 за България, 4-0 в 90-та минута. Сираков и Стоичков пичат на крак. Ето го Христо Стоичков какво ще направи. Направи най-идеалното, което може да се направи при тази великолепна контра. 61-а минута, отново се окаже златна за българите в този матч. Балаков. Сираков и 2-0, великолепно 90-та минута от Роялове. Право Наско. Чудесна топка към Христо Стоичков. Това е неговата позиция. Какво ще направи Христо? И 1-0 за България. Минутата е след Христо Стоичков в неговия фантастичен, великолепен стил. Вратата. Това към топката Марселино Бернал, футболиста с номер 6. Бернал. И право на Боби Михайлов! Фантастично улови ъгъла! Спокойно, няма защо да бърза Пончо Генчев. При всички положения Кампус в момента е по-нервен от него. И 1-0 за България! Нашия Боби Михайлов. Виждате веднага на вашите екрани една реализирана и две пропуснати гости за мексиканците. Родригес. Този фантастичен, този невероятен Боби Михайлов поставя мексиканците за втори пореден път на колене. Браво, Боби! Браво, Боби! И точка сбъркаха и в трите случаи. Сега Даниел Боримиров, дано неговите 24 години, неговата младост му помогне. Браво, Боре! Браво, Боре! Повеждаме с 2 гола. България е само на крачка, само на един гол от Туспа, от участие в четвъртфинал. Лешков. И България е на четвъртфинал на световно първенство. Безапелационно, невероятно точно. Йордан Лешков погреба всички мексикански надежди. Великолепно изпълнение на Христо Стоичков! И това е 1-1! Ето се и Худо Илтер се принуден да капитулира. България изравнява в 75-та минута след чудесния удар от пряководен удар на Христо Стоичков. Топка за Лешков! И гол! Порedi за България Йордан Лешков! Ето как само за 3 минути графите нанесаха своя невероятен изключителен удар. Санчо Лешков, след като направи невъзможими Туспата, сега си го върна с ликвите на германците.
резултат 2-1. 65-та. Достигаме до реална възможност за намаляване на резултата. Стоичков. И 2-1! 2-1 Стоичков бе безпощаден. Ето вече е нещо друго. Балъков. Емил Костадинов стартира отдясно. Дали ще успее да надиграе Хелмери? Какво ще бъде решението на Пайрето? Това е втора доспа за България. Стоичков. И гол! България изравнява на стадион Васил Левски. Христо Стоичков реализира втора доспа. Минути на тотално българско радмощие. Цветанов възможност. Топката бе за Бенев. Сега Златко Янков може да стреля. Удар на Костадинов. Какво разбъркане? Янков и 3-1 за България! Ето до какво води силата! Силата на духа и мъжеството! Златко Янков! Само 2 минути след като Христо Стоичков отбеляза гол.